Изходът от световната криза зависи много от изборите в Съединените щати. А и там стана твърде объркано. Оне ден Джейн Псаки, бившата говорителка на Байден, предупреди, че на Тръмп може да му се случи всичко. Може да влезе в затвора, може и да умре. Не искам да рисувам мрачни картини, но това е възможно. Той вече не е млад, каза тя. Тоест нищо чудно, разни мрачни сценарии вече да се подготвят. Руско-американският сблъсък в Украина достига своя апогей за момента до атомната бомба. Москва обяви, че започва учения за употребата на ядрено оръжие. За сега тактическо, т.е. с мощност до 50 килотона. Но тръгне ли то, след него неизбежно идва по-големият му и страшен брат. Стратегическите ядрени ракети – с чудовищна унищожителна мощ. Положението е на ръба на катастрофална ескалация, предупреди Робърт Кеннеди, кандидат за президент на Съединените щати сега. Най-малкият ядрен заряд е с мощност 1 тон тротил и може да се пренася от 152 мм снаряд. Най-големият, както съобщават руснаците, има разрушителната сила на 1 милион тона тротил. Три литра И може да се може да превърне една голяма европейска държава в радиоактивна дупка. Защо бе изваден сега ядреният аргумент? Какво става? Та Украина губи. Тя не може да спечели войната. Не може да си върне това, което Русия реши да запази. Зеленски също е прекършен. Виждаме. И Европа не може да направи нищо, въпреки призивите на Макрон. Да се готвила Европа за война с Русила. Ще ли да изпратят войски? Френски, полски, германски, румънски. Ми какво ще стане с тях? Вероятно същото, каквото стана с тях през Втората световна война. Ако руснаците ги унищожат, Европа съвсем ще увехне. Ако пък европейците, подкрепени от американците, надделеят и почнат да унищожават руската армия, Москва ще разкрие ядрения бутон. Тогава. Тоест, предстоящите учения за използване на тактическо ядрено оръжие най-вероятно са предупреждение към Европа. Не си играйте с огъня. Спомнете си какво казва Бисмарк. Знам 10 начина да изкарам руската мечка от Барлогата и нито един да я върна обратно. Защо бъдещето на цялата ни цивилизация е поставено на карта заради една Украина? Тази страна всъщност получи ролята на Афганистан от 80-те години. НАТО се надяваше войната да завърши, както тогава, с поражение на Москва. Стратегията е същата дават пари и оръжия в огромни количества на пушечното месо, което да се бие с руснаците и да мре. Западът очакваше, че както Афганистан предизвика економическа криза и оттам разпадането на СССР, така и войната в Украина ще срине руската економика и ще доведе до разчленяването на Русия. Ако планът успее, каквито са били очевидно надеждите, Западът щеше да утвърди световното си господство и да изпълни мечтите на Наполеон и на Хитлер. Но ако се провали, загуби ли Украина, Западът ще загуби в голяма част себе си. Той хвърля сега огромни усилия, пропагандна мощ, колосални пари и бойна техника, за да запази водещата си роля в световните дела. И какво се получи? Тактиката за смазване на Русия не проработи, а с нея е неразривно свързана западната стратегия за властване над света, за запазване на еднополярния свят. Разклати ли се тази система? Ще рухне и колониално-демократическия модел. Ще се изменят основни параметри на международното статутво. И затова от НАТО много пъти предупреждаваха, ние не можем да позволим победа на Путин. Така е. Прави се. Защото това би породило огромни проблеми за Запада. Но едно е да искаш, друго е да можеш. Ако въпреки това Русия надделее, а тя има хиперзвукови ракети, които не могат да бъдат прихванати и унищожени, тогава. Изходът от световната криза зависи много от изборите в Съединените щати. А и там стана твърде объркано. Оне ден Джейн Псаки, бившата говорителка на Байден, предупреди, че на Тръмп може да му се случи всичко. Може да влезе в затвора, може и да умре. Не искам да рисувам мрачни картини, но това е възможно. Той вече не е млад, каза тя. Тоест нищо чудно, разни мрачни сценарии вече да се подготвят. Но да оставим съдбата на Тръмп на природата и на американците и да се обърнем пак към нас. Добре ще, драги зрители, в тази международна бъркотия да сме готови да сменим плочата, докато е време, докато имаме сили. Оставете настрани глупостта, верни до гроб. Бяхме такива и на кайзера, и на фюрера, и на генералния секретар. Държахме се за тях прекалено дълго. И затова сме може би в това незавидно състояние. Ако се бяхме откъснали на време, щяхме да сме си спестили много, много нещастия. И сега е така. Вкопчили сме се като удавник в така наречения евроатлантизъм. А това е същото като пролетарския интернационализъм. Само, че е с обратен знак. И нищо чудно да приключи по подобен начин ние трябва да бъдем верни. Да, но докато интересите ни изискват. Каква беше ползата от бойното другарство с синеоките рицари на фюрера? Помня ли някой? Кой стана, ограбиха и поругаха страната ни. Как завърши вечната дружба с братския съветски съюз? Зарязани по средата на пътя в калта, както Андрешко изостави съдя изпълнителя. Защо краят на стратегическото партньорство с Съединените щати да е по-различен? Съмнява ли се някой, че ако решат, ще ни зарежат голи сред вълците? Трябва да използваме удобен момент и да се измъкнем от примката. А след това да стабилизираме отношенията си с съседите и с великите сили, наколкото се може по-равноправна основа. Да се приближаваме и отдалечаваме от един или друг в зависимост от интересите за момента. Знам, балансирането е изключително трудно, но то е висшия пилотаж във външната политика. То дава шанс за оцеляване. Докато следването на една еднопосочна линия само в един коловоз се завършвало винаги с катастрофа. А няма съмнение, че и сега вървим натам. И така до изборите в Съединените щати остават 5 месеца и 2 дни. През това време опасността от избухване на Трета световна война само ще нараства. Ако в следващите месеци руснаците пробият фронта и овладеят Харков и Одеса, нищо чудно да се заговори за използване от Украина, т.е. от натовските съединения в Украина на ядрено оръжие. А ако НАТО ударят руски стратегически обекти дори с конвенционално оръжие, може да стане нещо друго Путин да натисне червеното копче. И напрежението нараства, защото ако падне Зеленски, проваля се и Байден. Двамата са като скачени съдове. И затова Съединените щати правят всичко възможно и невъзможно Зеленски да удържи. Поне до 5 ноември. Дават му и му обещават всичко. Стотици милиарди, супероръжия, инструктори, наемници, приобщаване към НАТО и Европейския съюз. Едва ли не утре ще влезе турове за овации из Европа, конференция в Швейцария. Само и само дръж, стискай, не почвай преговори с Русия, не хвърляй пешкира. Оцелее Зеленски, Байден има шанс. Падне ли? Надежда всяка тука оставете. За демократите в Америка имам предвид. Американските избори се, се превърнали в събитие, което влияе върху бъдещето не само на Съединените щати, но и на човечеството. Какво да правим? Така се е устроил света. А разликите между Байден и Тръмп не са незначителни. Тръмп уж тял да води по политика към Москва. По-скоро това са предизборни лозунги. Дойде ли на власт обаче, той няма да зареже Украина, а най-вероятно ще и я изтъргува. Тръмп не понася Зеленски, не за друго, не защото му е неприятен, а защото е протежен на Байден, на с когото са в остър конфликт. Това е причината. Щял е да иска да харчим повече за американски оръжия. И Байден ще иска. От начина по който ще бъде управлявана Америка ще зависи много. Ще насочи ли възможностите си за, към себе си, за да се възстанови и да върне загубените си позиции или ще продължава да се опитва да бъде опекун на света, за което явно вече не изстигат силите. Ще дърпа ли въжето на напрежението с риск да го скъса или ще тръгне по пътя на преговорите? Ще продължава ли да дирижира всяка стъпка на сателитите си или ще пристъпи към изолационизъм? Както и да постъпи новото голямо пренареждане на световната сцена, предстои. За това сме говорили няколко пъти. До сега подобни размествания е имало след всяка голяма война. Наполеоновите войни, Първата столна война, Втората и така нататък. Никой не може да каже дали ще имаме късмета този път пренареждането да мине без световна война. Ако избукне такава, знаем, след нея няма да остане нищо за пренареждане. Но ако оцелеем, рокадите ще са неизбежни. Новият главнокомандовщин до Тихоокеанските сили на Съединените щати, Адмирал Папаро, даде най-точната оценка за международното положение. Ние сме в разгара на стратегическата конкуренция за оформяне на новия международен ред, каза той. Да, новият ред идва, всички го знаем. Чука на вратата. От това къде и как ще се намести в него всяка страна, зависи развитието и дори съществуването й. Затова ако погледнем в краткосрочна перспектива, следващите няколко месеца са критични за човечеството, а особено за нас. Нека да разгледаме все пак какви а, ще са тези изменения, които очакваме в международен план. На първо място остана дума, това са вече изборите в Съединените щати. Преди малко говорих, че след тях ще започне голямото пренареждане и преоформянето на новия международен ред. Ще има естествено промени и в американската политика. И тъй като ние сме страна, намираща се в пълна зависимост от Съединените щати и командвана от Американското посолство, тези промени няма как да не ни се отразят. Второто е очакваната развръзка в Украина. Някъде към есента Западът ще каже, ето я е Украина, тя е ваша. Оправяйте се с нея, твърди известният руски наблюдател Михаил Хазин, който е обикновено добре запознат с ходовете на Кремъл. След изборите новият американски президент, който и да е той, няма да има повече нужда от сегашния киевски режим. Защото от уръдие срещу Москва той ще се е превърнал в бреме и опасност за Запада. Затова най-вероятно Съединените щати ще се разграничат от него и ще изтъргуват Украина. С Русия, няма с кой друг. Нещо като нова мини-ялта. На може да бъдем сложени и ние. Не скачайте, драги зрители. Международната политика е най-безкруполното нещо по света днес. Та раздрустване като това, което очаква Украина, не може да не ни засегне. Все пак до сегашните и утрешните, т.е. след 9 управници, бяха и ще са доста свързани с киевския режим. Падне ли той, няма как те да се измъкнат сухи от водата. Трето евроизборите. Тук също има някакви основания да очакваме изненади и опити на Европа да спре потъването. Има все по-силни гласове за необходимостта от нов курс на Европейския съюз и преосмисляне на балансите между националните и общностните интереси. Европа трябва да изостави схемите, олицетворявани от Урсула ФДЛ. Да припомним корупционния скандал, свързан с покупката на ковид-вакцините. Глупостта с полупроводниците, които руснаците вадили от пералните, за да ги слагат на ракетите. Истеричните призиви, че трябва да се готвим за война и така нататък и така нататък. Продължат ли тези безумия? След 4 години Европейския съюз ще бъде в намален състав. А Европа може да си върне предишния авторитет и да стане отново ускорител, а не спирачка за развитието, в каквото се е превърнала с това ръководство. Но първо трябва да го смени, нали? Четвърто. Тайван. Съединените щати наказаха Китай за сътрудничеството му с Русия и наложиха за сега жестоки мита на китайските електромобили. На практика забраниха вноса им в Америка. Пекин обаче реагира и то а, много а, неочаквано. Той се обърна просто към Тайван и започна военни учения около острова. С това показа на Вашингтон, че колкото засилва економическата война с Китай, толкова напрежението около Тайванския проток ще нараства. Та няма как, драги зрители, международните сатресения, които предстоят, да не предизвикат реакции и у нас – но те могат да са шанс да се измъкнем от сегашната клопка. Трябва от сега да мислим и да сме готови да преустроим държавата, така че тя да си върне силата и вярата в себе си и да се развива съобразно интересите на нашия народ, а не на неговите опекуни. Времето идва и ние не трябва да го пропускаме. Птичето на щастието каца веднъж на рамото ти. Изпуснеш ти го, сърди се после на себе си, казва Джек Лондон.